Виждате входната врата. Къщата отпред се вижда. Има едно дръвче. Басейнчето. Лятната къща. Тук спа аз. Ето и там камината се вижда. И сега лека разходка. Ето. Къщата, басейнчето. Ето една от многото им котки, малите. Хубавата каминка. Лаленцата. Холандски лаленца. Много са красиви. Цялото дръвче как е направено. Да не падне. Това дръвче също. Ето дръвче, лаленце пак. Това е оранжерията или къщата, малката към пристройка, която се цветята и всички неща. Ето басейнчето. Ето едно ябълково дръвче, много красиво, с много красиви цветенца. Цветове. Много красиви. Много са красиви, да. Врадиме, кажи нещо на камерата. Мърмър. Врадиме, задните крака са използвали. Това го запиши папан. Много са много смешни. Слава отбор. Той е като част от къщата. Сега се отвлече да се види. Това всъщност е като издадено пред къщата, за да може да терасата да... Като някаква тераса закрита. Само с покрив, да. Така всякакви храстчета. Малки дръвчета. Тук е една купчина от камъни, върху което всякакви растения, които имат нужда от по-малко. Повече суша и по-малко вода. Ето е портата, от която започнах да снимам.